Здравейте, почитатели на Балансирано и вкусно. Днес очевидно няма да готвя, защото съм седнал на земята. Нямам никаква представа защо съм седнал на земята, но тук реших да е днеска. Исках да снимам на тераста, между другото, обаче отвън много бесни хора правят доставки и крещят като ненормални, и деца реват, майки се карат. Отворил съм си лаптопчето, защото днеска ще ви говоря за това. Сетих се, забравих нещо. Забравих документите. След малко ще ви покажа какво има на тях. Днес ще ви разкажа какво се случи и защо заглавието на клипа е как да отворите ресторант или там нещо подобно. Едно предупреждение, видеото ще бъде изцяло информативно. Няма да има рецепта, така че на когото не му се гледа, може да напусне още сега. Рецептите ще ги оставим за друг път, на който му е интересно да види как става това нещо, как се стартират всички тия тъпоти. Нека остане. Преди около една година в едно мое видео ви казах, че искам да отворя ресторант или някакво заведение по-скоро, в което да ви предлагам нещата, които готвят, тъй като имаше доста запитвания, ама къде мога да ги опитам, а може ли въобще и така нататък. И естествено им отказах, защото не ми се занимаваше и поред други причини. Впоследствие това нещо остана като идея и реших един ден да отворя заведение. Този ден май дойде. Първоначално започнах да снимам видеа, за да покажа на един познат как да се приготви един крем, не си спомням точно кой, с подробно описание, тъй като той ми каза, че не може да се справи с това. Впоследствие си казах, че тези неща мога да ги качвам в YouTube и по този начин се роди и канала. Впоследствие дойде и тази идея с заведението, а още по-впоследствие дойде и идеята с сладкото, тъй като правих си сладко вкъщи, хората го харесваха, но никой не можеше да си купи. Има обаче няколко проблема. На първо място с сладкото, между другото го продадох цялото. Имам още останали някакви бройки, които са такива на издихание, да си ги изям, да ги продам. Проблема с сладкото беше, че за да започна производството на такова нещо, трябваше да вкарам едни 50-100 хиляди лева, така отведнъж, без дори да имам валидация дали пазара го иска, дали хората го искат, нищо не знаех. Затова реших, че е по-добре да го дам на някой друг да го направи и впоследствие се роди Dolce Sentido като сладко. Тогава инвестирах няколко хиляди лева за това сладко, в крайна сметка го продадох и то на печалба. Не мога да се оплача от това. И докато сладкото беше сравнително лесно за изпълнение, тук вече имаме огромни, ама наистина огромни проблеми. На първо място, какво ме спираше да започна преди това, най-вероятно е страха, въпреки че аз не си го признавам, дори пред себе си, но си мисля, че това е основно. На второ място е липсата на качествен, добър опит в някой голям ресторант, хотел или нещо такова, което да ме убеди, че аз мога да се справя с ръководенето на цялото това нещо. Аз този опит го нямам. Дори си говорих с един познат и той ме пита, добре, какво те спира, и аз му казах, ами нямам опит. И в момента, в който го казах, аз разбрах, че аз никога, ама никога няма да добия опит, просто защото на първо място си казах, че никога повече няма да работя наемна работа за другиго. И второ, аз ако нямам заведение и не работя за някого другиго, как тогава ще придобия опит? Следователно това е абсолютно глупаво и добре, че ми зададоха този въпрос, за да мога наистина да си дам сметка, че това не е така. Друго нещо беше и страха от провал. Това е нещо, което със сигурност всеки го има. Какво е страха от провал? Притеснявам се, че вложеното като време, като пари, като усилия няма да доведе до резултата, който на мен ми се иска. И после си задавах въпроса, как аз тогава въобще ще стигна до този момент. Нямам опит, няма да работя за другиго, ама няма това, няма онова, трето, пето. И аз се въртях в един омагьосан кръг, в който не предприемам действия, в зоната на комфорт съм си, никакви рискове, всичко е наред, правя си рецептите в канала. И всичко е наред. Как започнах? На първо място ти трябва някъде където да готвиш. На второ място трябва оборудване. На трето място, което може и спокойно да бъде първо място, ти трябва и персонал. Трябва ти продукти, трябва ти рецепти, трябва ти клиенти. Общо взето, доста неща са. И аз започнах от там първо да намеря място, от което да се направи подходяща концепция за заведението, до изчистване на концепцията, тъй като концепцията ми е ясна. После да се направи меню и според менюто да се вземе оборудване, а не обратното. Почти всеки човек би направил следното. Да се обади на всички брокери, които познава, и да им каже, търсете ми място. Направих и аз това. Бях звънал на 3-4 мои познати приятели. Единственото, всъщност не, те бяха 3 предложения, но първото предложение беше на Черни връх, бивш китайски ресторант, 60 квадрата, найма 4000 лева. Извинявам се много, ама тия хора грам не познават парите. При положение, че знам каква мизерия е в китайските ресторанти и при положение, че
На мен не ми трябва някаква локация. В някои от следващите видеа ще разберете защо не ми трябва добра локация. На място, което ми е далеч от вкъщи и без нужното оборудване за това, което аз искам да направя, защото в китайски ресторант много се съмнявам да има нещата, които на мен ми трябват. Попитах за снимки от брокера, никакво внимание, повече не ми се обади, не ми писа, все тая, много поздрави, ако гледа. После ми се обади друг брокер, предложи ми две места, двете в студентски град. Едното се намира при техническия, другото на майната си при техническия. Между другото, първото заведение точно срещу входа на техническия. Сравнително добра локация, като квадратура беше малко, около 30 квадрата и абсорбатора беше забит в ъгъла и беше адски неудобно. Никакво оборудване. Следващото помещение, което гледах, наемодателя ми съобщи, че аз не мога да правя готвени неща, защото имало ресторант в близост до заведението, то беше на 10 крачки. И понеже ресторанта е на собствениците на комплекса, не било препоръчително да правя манджи, защото било нелоялна конкуренция. И се питам задачата, не трябва ли пазара да реши дали аз съм конкуренция или не съм, защото ако един ресторант от 100, 200, 300 места бъде съборен заради неопитен готвач, който готви в кухня от 15 квадрата, малко ми се струва, че проблема не е в нелоялната конкуренция, а в неумението на хората да ръководят ресторант. Както и да е, излязох оттам, повече не исках да стоя и продължих да чакам. И чакам, и чакам, и чакам. И в един момент разбрах, че чакането няма да ме доведе до абсолютно никъде, защото тези хора си имат други задачи. Това, което търся, е доста трудно за намиране и ако аз не се постарая, то просто няма да стане. Затова първо бях преровил всички обяви в Imot.bg. В последствие обаче, когато отворих отново, въпреки че обявите бяха абсолютно същите, аз видях тотално различни обяви. Просто защото в началото не съм се вглеждал, пропускал съм детайли, тази обява, която намерих, си беше там. Аз си спомням, че я прочетох, но не отдадох никакво значение. Отидох на оглед, локацията е доста утрепана, но това е държавно учреждение, и в сградата работят около 160 човека. Да, те са държавни служители, нямат кой знае колко високи заплати, тъй като моята услуга няма да бъде евтина със сигурност. Целта ми тук е качество и много добра услуга, а не цена. Защото не мога да се бия с стола, който е на 200 метра от входа на моето заведение реално, където една паржола с две гарнитури е 4 лева и един таратор е левче и супата е 2,40, просто нямам абсолютно никакъв шанс това да се случи, така че просто не се конкурирам като цена, респективно и качество. Та въпреки, че няма добра локация, има хора около сградата и другото хубаво е, че е до главен пътен булевард, наречен Цариградско шосе. И тук вече започват истинските мъки. На първо място започнах да разписвам всички рецепти, за които се сещам и за които мисля, че са подходящи да се вкарат в това заведение. Сега даже ще си отворя и таблицата. Имам най-различни табове с менюто, всяка една съставка от дадената рецепта, какво количество е, колко струва, колко протеин, въглехидрати и мазнини има, колко калории. Има го изчислено за цялото, има го изчислено и за една порция. Имам таблица с приходите и разходите. Имам таблици за всички необходими неща, свързани с започването, малко по-късно ще стане въпроси за тях. Имам таблица за въпроси, които трябва да попитам някого и с задачи, които трябва да свърша. Общо взето, така съм си структурирал нещата. Следващата стъпка, която трябваше да направя, е да регистрирам нова фирма, тъй като старата ми е регистрирана по ДДС. Тя има различна дейност и не е подходяща за този вид дейност. Какво трябва да направите за регистрацията на фирма? Трябва да се свържете с счетоводител или с адвокат, който да го направи това вместо вас, може да го направите сами, но все пак по някое време ще оперете до услугите на някой от споменатите. Моята счетоводителка ми даде всички необходими документи. Първо имаме заявление за вписване на обстоятелства относно дружество с ограничена отговорност, заявление А4. Това нещо трябва да се занесе до нотариус, той да го завери, след което имаме образец от подпис, така че ако има някакви злоупотреби, да може да се направи графологична експертиза с това нещо. После имаме протокол за учредяване на ЕООД-то, след това имаме учредителен акт на фирмата, общи положения, фирма, седалище, предмет на дейност, правомощия,
декларация, че декларирам истинността на всичките неща, които споменах. Още една декларация, че няма да участвам в друго дружество без знанието на тази фирма. Имам декларация, че не съм обявен в несъстоятелност, договор за управление, пълномощно към счетоводителката да ме представлява, договор за откриване и поддържане на специална сметка за съхранение. Това е за откриването на сметката в банката. Там трябваше да платя няколко такси. Едната е 110 лева към агенция по вписванията, което се превърнаха в 120 лева с таксите от банката. Мамка му, много е скъпо в тия банки, направо е ужас. След това имам още една вносна бележка за капитала на фирмата и след това имам и захранване на сметката. Сега чакам фирмата да стане готова, да получа ЕИК и вече след това предстоят няколко неща. На първо място трябва да се срещна с наемодателите, да вляза във владение, да мога вече да чистя, защото самото заведение не е работило от 2 години и разбирате, е малко мръсничко, да не кажем доста мръсно, но всичко ще бъде изчистено и след това ремонтирано. Трябва да взема и обзавеждане и уреди и сега ще ви разкажа малко и за тях. Отварям си таблицата и какво ми трябва всъщност, за да стартирам. Големи тенджери, тигани, касероли, тави, метални купи, порционални купи, черпак, четка за намазване, шпатула за скарата, бъркалка, щипка за скара, вилици, лъжици, ножове, чаши, ножове за рязане, дъски за рязане, гиргири, белачки, четка за скара, пацали, гъби, тел за миене, възмъсители, везна, кантар, скара, плоча, миксер, блендер, хладилник за месо, хладилник за млечни, фризер, конветомат, съдмиялна, форми за печене, подноси, кани, ДНД, фолио, хартия за печене, стреч фолио, изготвяне на меню, такси, непредвидени разходи, паковки, турбички и още около 3 милиона неща. Това са само на пръв поглед нещата, за които се сетих. Със сигурност ще има и допълнителни неща, затова съм сложил и един фонд непредвидени разходи. Гледам в момента общата цена и инвестицията в сладкото изглежда като някакви джобни стотинки, но това е положението. Ако искате да ми помогнете финансово за това заведение да стане още по-добре, можете да станете членове на канала и да дадете някой друг лев, колкото ви се откъсна от сърцето. Нямам претенции. Ако искате, бъдете членове, ако искате, не бъдете. Totally up to you. Освен обзавеждането и уредите, трябва да имам и разрешителни, с които да мога да правя нещата, които искам да включа в менюто. И тъй като вие сте заедно с мен в това начинание, искам да ви помоля да напишете в коментарите какви са храните, които бихте искали да има в едно такова заведение. Говоря за манджи, супи, салати, основни десерти, всичко, което става за ядене и за пиене. А освен това, все още нямаме и име, имам някаква идея как да се казва, но искам да видя и вашите предложения, така че ако някое предложение на някой от вас ми хареса достатъчно и реша да го кръстя по този начин, победителя ще спечели едно целодневно меню, което лично ще му занеса и наистина много бих се радвал да се запознаем. Днешното видео стана малко дълго, затова моля да ми извините на тези, които ми е било интересно. Благодаря ви, че останахте до края. Чао и до следващия път!